Здравейте отново и от нас, бъдещите мами. Така сме с Боряна на кафенце. Всъщност не на кафенце, на нещо плодово, разходително. Дойдохме да се видим преди всеки да поеме на някъде. В случая тя към морето, аз към родилното. За съжаление, Ани не успя да се включи в нашата компания, но се надяваме, че следващия път ще успее да дойде с нас. И така. Следващия път ще сме сигурно в увеличен състав, живот и здраве. Очакваме вече едно по едно и новите членове на компанията да се появяват. Аз не разбрах всъщност, че при Марина нещата толкова са напреднали. И сега разбирам, че тя постъпва в болница утре. Постъпваш сигурно заради планиране вече на самото раждане. Да. Секцията е планирана от живот и здраве за понеделник. Няма изненади. До тази нощ бях много учудена, защото получих така за малко еднократна такава контракция, нали? Леко болезнен и викам, опа, викам да няма изненади да влизам по-рано в болницата, което само Бог беше само така еднократно, така предупредително, както се казва. И така, живи и здрави, около 12 дена преди термин някъде. Ето е вече нормално. Това си е 30, коя се е 8. Днеска точно влизам в 39. Така че съвсем в реда на нещата, да. И така си избрахме тази дата, защото батокото и той е роден на 17 число. И решихме, че и друго си искаме. А той е моят игра на телефона. Тя кажи здрасти на карта. Кажи здрасти на камерата. Здрасти. Той в момента е зет с игри. Не ни обръща много внимание. И така, понеже аз много си я харесвам тази дата. Той е роден тогава и затова решихме. Едното на 17 февруари, другото на 17 юни. И така. Да не забравяме. Да не забравяме, да. Не, че може да се забравя. Да, и така. Пак ще е секцио. Ми и първият път беше казано. И първият път бях секцио, но тогава не беше планирано. Тогава всъщност ми се наложи поспешно, защото аз влезнах с контракции в болницата. Там всяко път ми се успокоха ми водите, да, ми изтекоха там в болницата. И ме мъчих 8 часа да рода нормално. И в крайна сметка разбрах, че няма да стане, защото той беше много голямо поле за мен, бебе, 3850. Пък аз съм малко по-тясна в ханшо, в таза. И всъщност самото бебче не можа губичката му да влезе в таза. И ти си излизала? Не може се излизаше. И така, и всъщност в крайна сметка разбрах, че няма да стане. Успешно звънаря секцио. И сега докторите определено казаха, че няма смисъл да рискуваме, защото и сега е момче, и сега върви малко по така едричко. И затова прецених, че е по-добре секцио, планирано да си го направим. Колко го измерват в момента? Ми последно беше 300, но беше преди, може би, 10 дена беше вече. Супер. Всички казват докторите, че към 3,5 ще тя бъде, обаче аз много не вярвам на тези изчисления, защото винаги стават грешки. Така че може да е повече, може да е по-малко и така. Става въпрос, че в този случай не е малко бебето, да се притесняваш, нали, че го изваждате по-рано и че ще е малко. Не. Така, за по-малко не се притеснявам, за по-голямо се притеснявам. По крайна сметка ще видим какъв ще е резултат от понеделник. Алеле, ще ти стискаме палци. Еми, мерси. Живот си дражка, на ден, там, надявам се сутринта. И да ти кажа, не ме е страх. Те всички охнолите, страх, но ли се притесняваш, викам не изобщо. В крайна сметка, веднъж съм минала по този път, знам какво е. И знам, че трябва да се случи така или иначе. Да. Така че искам. Това е положението. И да ти кажа, нямам търпение вече по-бързо да се случва, защото вече много ми тежи. И аз точно това ти казах, че от една страна ти завиждам, че ще отидеш на море, че ще се разнообразиш, ще се разходиш, обаче в същото време изобщо не ти завиждам, защото 2-3 месец от тия жени не знам как ще издържиш. Те дават, че времето тази година ще те е такова. И аз честно казвам, дори за морето не се притеснявам, ако е по-хладно, защото идеята, нали, не е тази година да се прави тен, нали? Да, сигурно съм. Така че и по-хладно да е, просто малко да се откъсна от тук, защото има нужда. Добре, да. И за детето ще е добре. И така, надявам се, че всичко ще е наред. Имах такива някакви притеснения.
тия малки курорти, ако нещо тръгне да се случва, какво ще прави? Втория път, нали, раждането може да се случи за някакви минути. Е, няма да ги мислиш, няма да го мислиш това. Не, всичко ще е окей, рано е седмица. Ами, всъщност, днес в събота, нали съм 31-а. 31-а, е, има време. Има, нали, има така и една сянка на лошия 8 месец, което пак е според мен на времето било така. Да, аз на времето също се интересувах така, от когато бях бременна с него. Много беше страх, защото аз на времето съм се родила в 7-я месец. Питах доктор, има някакви възможности аз да родя в 7-я месец. И той казва, не, нали, няма такава наследственост при тези неща. И още повече, че колкото по-близко е до термин, толкова по-добре за бебето. И няма такова нещо, нали, че като се роди в 8 месец, и е нещо по-страшно, по-опасно и така нататък. Тя имаме багажа, стегнала ли го вече? Ами не съм. А ти сега добре, че го стягаш също. Не съм си стегнала багажа нито за родилния дом, живот и здраве, така съм още с идеята, нали, че някакси е далеко, но трябва да го и това нещо да го направя. Да, ми след морето. След морето, надявам се след морето. Да. Защото колегите се шегуват, тук като вадим по работа, как се казва, свидетелство за съдимост, да. Нали се вади на гише, които са родени там в София и извън София. Да. Те това се шегуваха с мен, да не знам, правиш сега така и детето да трябва да си вади свидетелство за съдимост. Да. Нали да е родено в Бургас. Примерно. Като надявам се, че няма да се случи така и ще се върна с корема. Всичко ще е наред. И после вече наистина трябва да стегна и този багаж. И този, да, ми аз в 8 месец някъде го стегнах вече. Аз си спомням, първия път беше по... първия път ние всъщност съмразявахме стволови клетки. Да, да. И тогава ми беше голям стрес, защото трябва да вземеш там един пакет от вкъщи, който ти е приготвен, те ти го дават някъде, може би към 7-я, началото на 8 месец. И си към, добре, ако не съм вкъщи, айде, нали, тая чантичка може да твоята си чантичка да е в багажника, като няма какво да и се случи. Но това там с стволовите клетки ми беше страх да го разкарвам в багажника на колата. Много се притеснявам, че трябва да тръгна. А стволовите клетки къде са? То, слава Богу, всичко си стана съвсем нормално. Бяхме си вкъщи. През нощта ли ти си сутрин? Сутрин, да. Аз такава 3:30 беше през нощта, няма да забравя. Обаче започнаха контракциите през 5-10 минути. В смисъл не е, както казват, да, нали, през половина един час, но просто през 5-10 минути. Викам, това ще е онова. Викам, няма какво да е друго, нали, толкова начесто. И почаках още 5-10 минути, като видях, че, нали, смисъл си продължава. Викам, о, я да ставам, аз да се стягам. И така, бързо едно дъжче и 4:30 вече бях в болницата. Него го извадиха чак в 12-15 на обяд. Ако в смисъл всичко беше окей, сигурно още сутринта ще го съм родила. Ами така е стана. Да, така е трябвало да стане. Излезна си жив и здрав. Като минавам покрай Софийския университет и като ми се случат някакви такива тесни шофьори да пререждат, да бързат, нали, всичко там да ми биткат и винаги имам едно на ум, че и ние сме били така и ще има отзад. Много толерантно, вече ми е ясно, нали, че... И аз ще съм мъжена. Може би човека, нали, не го прави с лоша умисъл, просто в този момент вече. Да, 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 така е. Така е определено. Че ново е супер, там има много големи екипи и някак си имаш спокойствието, че колкото и бързи случаи нещо непредвидено да се случва, екипа е достатъчно голям да може да поеме всички. Да, аз много се чудих всъщност къде, коя болница да раждам. И в крайна сметка много хора ме посъветваха да отида в някои от големите болници, защото, нали, не дай си Боже, нали, нещо да ти се наложи за преливане на кръв, това, но големите болници винаги разполагат с такива неща. И за бебенцето нещо, ако му се наложи, такива разни ковиозико, те са оборудвани с такива неща. И с това предпочетох някои от така по... по-големите болници. Майчин дом, а въпреки, че Майчин дом ми е на две крачки от нас. И в крайна сметка решихме в Шейново. Много е странно. Аз сега, дори като минавам от там, някакси едно хубаво добро чувство остана, нали? Да, там ми се раздава първия път. Шейново. А бебчетата при вас стояха? Не.
Павше, но преди 5 години бебетата си стоят на отделен етаж в нейното училище. Отделен, да, на друг етаж? На друг етаж, са даже няма и как да ги, да ги чуваш. Yeah. И на... всъщност аз вдих в 4 часа и още същата вечер ни ги донесоха за нощно приядене. Те с един голям асансьор там смъкват количките. Разкарвам ги по стаите, имаш там един час или половин час да се опиташ да го събудиш бебето, да се опиташ да го накърмиш, да, нали, да. Който където там още в първия ден, втория, нали, успява да го направи. И после да. Ги прибират и да ти кажа, мисля, че е по-добре, защото по-добре, аз... наспиваш се. Той без това те пробват ни чака такива безсънни нощи, аз това не притеснява, нали, защото втора градска туража беше по същия начин. Носиха ни ги бебешите само за да ги накърмим и ги взимаха. И точно това си мислих, че ако трябва да седи при мен, както съм чувала в други болници, че седат нон-стоп при майките, аз не мога, особено първи и втория ден, не мога да стана толкова бързо и да реагирам, да му закупочна, да го, нали, да го успокоиш най-малкото, да го накърмиш. И е много така трудно, е определено е трудно и затова е хубаво, ако ги взимат. Така. Ми, стискайте ми палци други ден, всичко да мине наред и си взема камерата в болницата, ще видите първите снимки на бебчо. Първите му, може би, часове не знам, но поне първия ден. Зависи от това кога ще ми го дадат. И така, че се похвалим. Сигурно ще стискаме палци. Не ми понеделник. Всички на линия. Всички на линия, да. Ти понеделник я заминяваш. Да. Не, нищо по пътя. По пътя ще стискате палци. И така. Ще се похвалим.